Исус е Сине Боже Ти, Който изговаря словата на живот и прави всичко, което изговаряш да съществува и да живее вечно. И тая сутрин те молим, изговори своите вечни истини в нашите сърца и в нашите умове, които така бързо го забравят. И те молим, нека Твоето Слово да намери добра почва, да пусне дълбок корен, да черпа а, жизнени сокове, за да може това Твое Слово да даде плод за Твоя слава. Всичко това се молим в Твоето име и Църквата Божия казва. Амин. В света, в който живееме, действат физични принципи. Дали ние ги разбираме и колко сме имали по физика в училище, няма никакво значение по отношение на тяхната валидност и безконечно действие. Един от принципите, който човек може да забележи дори от наблюдение, независимо, че може да изпитва антипатия към физиката, като мен, например, може бързо да разбере, че в, в физиологичния свят, който живеем ние. В физическия всъщност свят, в който живеем ние. Действа един принцип и той е следния. Когато две тела в пространството се докоснат. Или се прилепят едно до друго. Онова което е с по голям обем, придава своята температура на онова. Което е с по малко обем. Отново ще го повторя. Когато две физически тела, два обекта се, се допрат един до друг. в физическия свят, в който живеем ние. Естественият физически закон, естествената физическа закономерност твърди, че тялото, което е с по-голям обем, придава своята температура на тялото, което е с по-малък обем. Днес ми се иска да разсъждавам върху а, взаимовръзките и взаимоотношенията между християнската култура и християнската духовност и културата на обществото. Като тази сутрин ми се иска да ги се поставя да ви дам да разберете, че всъщност, независимо, че нашите твърдения са големи, ние сме едно малко тяло, долепено до нещо огромно. И ако ние сме топли, и ако нашата Жизненост ни кара да се чувстваме топли и горещи, и ако ние сме горещи по отношение на идеите си и желанието ни, те да бъдат реализирани в света, ако ние сме много горещи в убеждението си, че едно или друго нещо е правилно, и ако ние сме горещи за това, че а, а, трябва да има морал, трябва да има възпитание, трябва да има ценности и така нататък, трябва всички да се обичаме. Човечеството е едно голямо братство, всички. Ние сме братчета и сестричета, независимо от раса, от пол, от възраст. Образование, независимо от економическо положение или състояние и така нататък, ние сме прилепени до едно голямото ловище, което е студенокръвно и което по всички закономерности, физически, психически и духовни, ни придава своята температура. Ние можем да имаме нагласта, че ние сме толкова топли, че ще затоплим това голямо тяло, но в хилядолетната история, всъщност разбираме, че се случва точно обратното. И това е абсолютна закономерност. Разбира се, моят въпрос е какво може да се направи по въпроса. И след като условията са такива, как всъщност ние да не изтинеме? И как да, да не стигнем до най-крайност, в която всъщност ние изцяло сме придобили температурата на онова, от което се отвръщаваме? Ние като църква на Бога сме град, поставен на високо. Да, но ние сме град, а не сме цяла цивилизация. И ние сме един град в една цяла цивилизация. Ние сме църква в света. Ние сме общество в по-голямото общество. Исус казва, те се не пътя и мълцина са нези, които ходят в него. Той говори за това, че ние сме мълцинство. И както виждате, днес ние тук не сме хиляди. Хилядите са на манифестация. Разбира се, тя е важна, тя е съществена, свързана е с културата на българския народ. 24 май, нали? Един, светъл, един от светлите празници в българското ежедневие, в календара на годината. Но въпреки това, всъщност повечето хора са на такива мероприятия, повечето хора са на такива места. Повечето хора са в клубовете, в заведенията, в казината, в моловете, в механите и така нататък. А не в църквата. И независимо колко гръмки са нашите претенции, независимо колко силно ние сме убедени в това, което сме готови да заявим и за което сме готови да умреме, въпреки това ние сме едно малко тяло, независимо, че сме топло, залепено за едно студено тяло. Така както казах тази сутрин, ми се иска да мислиме за това, кой на кого влияе, кой на кого до каква степен влияе. Ние ли влияем на културата и ние ли облагородяваме културата или всъщност тя ни прави като себе си? Всъщност, нека първо да си признаеме, че всички сме били в културата на света, който днес отричаме. Независимо дали сме родени в християнско семейство, има един момент, в който ние си казваме, а това дето мами, мама и тати го вярвате супер старомодно, той е на 2000 години, аз искам да съм актуален и като блудния син взимаме имота от бащиния дом и тръгваме. Обаче, в катаклизмите на живота харчим всичко, в безумието си си чупим главата, оказваме се при прасетата и някои от нас се завръщат. Всъщност, ние сме завърналите се. Нали? Други от нас пък не са израснали в християнско семейство, никой не им е казал колко Господ е благ, на тях много им е простено, затова сега много обичат. Но и в двата случая ние сме в дома на бащата и ние всъщност разбираме, че прасета все още има и твърде много хора са в кочените. Те трябва да се завърнат и ние купнем за това те да се завърнат. И докато нас ни е топло в бащина дом, на тях им е студено при прасетата. И интересното е всъщност, че ние като църква си оставяме някаква общност в по-голямата общност. Ние оставаме едно малко тяло долепено до по-голямото. И всъщност тук има борба на температурите. От една страна, разбирате, че в друг, друга физическа закономерност, която ускорява нашето изтиване, е това, че просто се има принцип на изтиването. Всяко топло тяло, което не продължава да възпроизвежда топлина и енергия само за себе си, което не е включено в друг източник на енергия, който постоянно да му придава топлина, изтива. Изтива. Още повече, ако то е долепено до нещо много по-голямо от него, с много по-голям обем, което по природата си, е студено. Между другото, всяко поколение трябва да преосмисли отношенията на църквата с културата и до каква степен всъщност обществото влияе на културата и до каква степен църквата, християнството, може да повлияе на културата. Тук трябва да видиме реално нещата. Защото ако не видиме реално нещата, ние, а, ние ще се излъжеме с едни иллюзорни представи за това, кое какво е и кое докъде може да бъде променено. От една страна ние трябва да сме много наясно до каква степен ние като мълцинство можем да промениме културата на мнозинството и трябва да сме много наясно по какъв начин културата на мнозинството ни завихря и като водовъртеж ни дърпа надолу към дъното. Истината е такава, че всичко, което се казва тук, изхожда от един базисен фундамент. Ние сме едно малко топло тяло, долепено до едно огромно студено тяло. Много често, ние, понеже сме свикнали с църковната култура, тя ни е много типична, ние говориме с клишетата, които са познати вътре в вътрешно църковната среда, забравяме, че всъщност в един момент ние ставаме непонятни за света. И не само, че ставаме непонятни за света, а всъщност, че света на нас ни влияе много по-силно, отколкото ние на него. И че всъщност отношенията не са реципрочни, не са с еднаква сила, поради простия факт, че ние сме малко тяло, а света е голямото тяло. И въпреки това ние се измъчваме, защото Библията говори е, много категорично за отношението на църквата към света. Например, посланието към Йоанн, първо послание към Йоанн казва така, дечица не любете света нито каквото е на света. И там изрежда кои са нещата в света, света преминава, но онзи който върши Божията воля живее до века. Посланието към Яков е още по-категорично и казва онзи, който е приятел на света, е враг на Бога. Тук се говори за това, че всъщност в нашите съприкосновения със света, в нашите съприкосновения и докосвания, всъщност ние не трябва да позволяваме температурата на по-голямото тяло да ни се предаде. И как се прави това всъщност? Как може една риба да се научи да лети, докато е във водата? Ами като си въобрази, че не е във водата, а е във въздуха и започне да прави движенията, които са необходими, за да може да полети. Това е което ни се случва на нас. Ще ви кажа защо. Защото тук ние се готвиме за вечното царство. И ако тук ние се научиме да летиме в неблагоприятна среда, ние там наистина ще летиме. Защото там се отива подготвен, а не неподготвен. Но въпреки това пращам ви като агнета сред вълци, или обичайте враговете си, или ако те ударят по едната буза дай другата, не е а, невъзможна мисия. Не е утопия. А нещо за което човек трябва да плати цена и нещо което трябва да изстрада в името на това да продължиш да бъде топъл до края си. Така аз ще ви предложа няколко неща. но, Неща свързани с това как да си запазим ние топлината и как също време да не позволяваме а, външната среда да ни влияе в а, степен, в която ние да станем безжизнени и, и мъртви този живот, който Господ ни е дал да си отиде. Но първо искам да констатираме следното. И, и мъката и тревогите на, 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 на служителите, че църквата се а, опразва, че хората са незаинтересовани, не че много малко доброволци има за различни инициативи, а, че хората страдат от много глобални проблеми в семейството, в здравето, в психичното си здраве, в а, личната си реализация, в кариерата, в сферата на финансите, в сексуалната интимната сфера, в сферата на приятелствата, какво ли не Проблеми. В един момент ние се оказваме като един лекар, който приема раково болни, а, а всъщност има налични само аспиринчета. И казва, виж кой вземи това аспиринче. <laughs> Дали, аспирина може да ти помогне с главоболието или там с мускулната треска, но не съм сигурен, че може да ти помогне срещу рака. И в един момент се оказва, че ние сме едно малко тяло, макар и с Топлина, съдържаща топлина в себе си, но сме прилепени към едно огромно тяло, което е изключително студено и то много агресивно ни придава своята хладина. Позволете ми ако кажа нещо, което може, може би някои от вас ще приемат за крайно, но, но за мен е така. Всъщност църквата е умаленото ни общество. И всъщност ние в църквата не сме кой знае колко по-различни от това, което сме в обществото. Само, че в църквата ние се опитваме и желаем да бъдем различни. Докато там в обществото не винаги го правиме. Църквата някак си ни активира волята да бъдем различни. Зареждани с идеята, че наистина има нещо по-различно от това, което е там. Докато сме на работното място, не винаги мислим така. Съгласни ли сте с мене? Което означава, че искаме или не искаме в църквата, в църковното си поведение и в църковното си служение. Всъщност ние сме едно копие, макар и омалено, някаква реплика на нашето по-голямо общество. И всъщност тук в църквата констатираме с какво трябва да се бориме. Естествено е, че когато един болен човек от обществото влезе в болницата, той си носи болестта, която е лепнал отвън. Знаете ли кое е страшно? Че а, страшно е не когато в болницата влезе болен и не е страшно когато в болницата има болни. Страшно е когато болните не излизат от болницата здрави. Мене не ме тревожи това, че болестите на света идват в църквата. Би ме тревожило това, че болестите от света не биха намерили своето изцеление в църквата, където единствената надежда за спасение. На света. И нека да ви кажа, независимо, че църквата е място, на което от време на време слиза ангел, който раздвижва водата и в, в, а, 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 изцелява се само ония, който цъпва в нея, което означава, че може би 10 остават болни, а един се изцелява, все пак всички ние, които продължаваме да сме болни, трябва да са словаци и да приветстваме изцелението на Ози, който е скочил в извора. Защото има надежда че може би следващия път ние ще имаме достатъчно вяра да се докопаме до това изцеление, което е изработено за нас на кръста. Но тук е единствената ни надежда, че изцеление и живот в Христа има. Че те не са измислени. И че тук действа възкресенската сила на Бога. Та всъщност, искам и се малко да контекстуализирам нещата. Малко да ги поставя в нашия си контекст. Разбира се, някои от нас пътуват международно и, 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 и мислят за света по-глобално. Аз съм един от, от тези хора. Аз съм прекарал години наред западно общество. Имал съм възможност да живея с хората от Запада и да възприема в някаква степен и техния светоглед. Станал съм двуезичен. Аз говоря и на езика на моята култура, и на тяхната култура. И, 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 и много често забравям това. Не всички сме така. Но, но мене ме интересува какво ни се случва тук. Какъв е езика, на който се говори днес в нашето българско съвременно общество, в това поколение? Но преди, преди да ви говоря за а, това, което ще стане и, и, и заглавя на моята, на моята проповед, а именно Петте гряха на съвременното българско общество, не си иска да размислиме за състоянието на държавата ни. Мислики за стоянието на държавата ни, аз няма да правя социополитически анализ, трябва да ми само няколко штрихи, с които да ви помогна да разберете, че всъщност състоянието на държавата е и състоянието на църквата. Защо? Защото те са скачени съдове, защото са две тела, които са доближени едно до друго. И голямото тяло по абсолютна физиологична, физическа, психическа и духовна закономерност придава своята температура на по-малкото. Мене ако питате какво е състоянието на държавата а, в момента, аз бих казал хаос, безредие. А, гражданите, които са най-долу на улицата, не го чувстват така, в такава степен, но хората, които са включени в държавното управление, в държавния административен апарат, чувстват абсолютното отсъствие на държавност. Неодавна говорих с хора в София, които, които имат разни проекти в голяма столична община. Вижте там в главата, в най-големия град на България, който сам по себе си е една трета от, от, от народа ни. Там, където а, а, се мисли политиката, там, където се изковават законите, там, където се а, търси правосъдие, там, където са органите на управление на нашата държава, там, където е цвета на културата ни, на економиката ни, на бизнеса ни. Там, където са представителите, там, където са онея икони, които ни представляват пред Европа и пред света, там има усещане у хората за пълно отсъствие на държава. Пълно отсъствие. В момента има категорично отсъствие на държавата. На всяко ниво на управление. И пак казвам, това най-добре го знаят държавните, държавните чиновници, държавната администрация. Защо се чудите, че в църквата има безредие? Ами, че ние сме свикнали да вибрираме в едно общество, в което няма никакъв порядък. Никой не знае на кой какви са му задълженията, кой какво прави. Държавният служител е и бизнесмен, полицая полица е и, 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 и примерно някакъв човек, който съди домати по европейски проекти, за да доискарва някакви парички. Политика е фирмаджия, който се занимава с изсичане на гори и ги продава външно. Търговски отношения има с близки държави, а, занимава се с правене на ламинати, на врати и прозорци. А, на, на, на всяко ниво в държавата всеки прави квоти, си знае, каквото му падне. Нали? Пълен хаос, пълно безредие. Дори най-добре структурираните фирми е, те, те издъхват. И те напускат не, не само защото няма добра економическа среда, а защото културата на българина е, е култура на хаоса. И забележете, повечето българи са, са до така степен свикнали с хаоса, че те даже не го забелязват. Той е хронифицирал. И ние вече не се изненадваме, когато се натъкнем на някакво безредие, даже не само не се изненадваме, ние предварително знаем, че то ще се случи. И предварително сме подготвени, защото ония, който е предупреден е вече въоръжен. И, и на нас нервите ни са толкова дебели, ние сме толкова изтръпнали, че един крак, колкото и да изтръпнал, чукай го там с чукчето, той въобще не реагира. Повечето хора са решили да изтръпват, защото всеки път, като ги удари нещото, ако те са живи и ако имат нервна система, ще ритнат някой. И оттам вече почват едни проблеми. Като ритнеш доктора, той ще осъди. Разбира се ти ще си невинен, обаче съдята ще е на негова страна и почва едно безобразие. Вие знаете как върви в държавата. Много от моите примери са напълно спонтанни и напълно импровизирани, но мисля, че вие лично може да се свързате с повечето от неща, които, за които говоря. Казах хаос, безредие, отсъствие на държавност. Не се чудете, че тук идвате и като свободни електрони влизате, излизате. Кой когато му падне службата почнала, вие влизате, службата не е свършила, вие излизате. Има господна вечера, вие си говорите един с друг. Цъкат си по телефоните хората. Никой не знае кой е отговорен за това, кой е отговорен за това. И всеки чака някой друг да свърши тая работа. Защото това е естествената температура, с която живеем извън църквата. И изведнъж хората не могат да дойдат и за нула време да се затоплят. И ние, служителите, тук се чудим какво става. А и ние вибрираме в това пространство, в което, между другото, има, освен пълен хаос и безреди и всеки прави каквото му падне, когато е сгоден момента, има пълна деморализация, която съвсем естествено е довела до пълно отчаяние. Значи в момента в държавата ни има пълна деморализация. Политическа социална, гражданска, економическа, религиозна. На всяко едно ниво, деморализация, на всяко едно ниво сме бутнали основните стени, носещите стени и покрива ни е паднал на главата и се чудим, бе, защо така тук леко ми тече кръв от главата? Що ми е така тежко на гърба? Какво се случва? Всички страдаме от тая деморализация, от тая липса на ценности и от това, че никой не стои на позицията си, никой не стои на мястото си и никой не е мъченик за идеите. Никой, включително християните. Не може ние да сме на едно работно място, на което се псува от сутрин до вечер и това е кодови език, колегиалния език. И че ако аз не те напсувам, аз не съм ти направил комплимент, изведнъж да дойда на църква и аз да си сме на речника. Как става тая работа? С това не оправдавам цинизма. Просто ви казвам как, как работят, какви процеси ни движат, дори несъзнато. Да не говорим за това, че има пълна корупция и беззаконие, разбира се когато има хаос, когато има безредие, когато няма държава и когато има липса на морал. Корупцията е съвсем естествено нещо, значи корупцията е паразитно явление. Където има умиращо тяло има бели черви, те го изяждат, те се хранят от плътънно, от платън на разлагащото се. Корупцията е точно такова нещо. Това е, това е питателна среда за паразити и за неща, които, за, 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 за хора, които изяждат умиращия труп на държавата. Макар, че някой може да каже, че държавата умряла заради корупция и, и, и ще бъде прав до голяма степен, но това е едно колело, един кръг, на който не му знам началото, така че не мога да кажа конкретно. Но като цяло, пълна корупция на всяко едно, на всяко едно ниво. Приемане на подкор. Купуване на благоволение, казват американците. Да не говорим за липсата на инициативност или на креативни идеи. В нашата държава работи само копи-пейст. Копираме нещо и го пействаме. Но то работи за онова, от което сме го копирали. Лидъл работи за Германия. Бил работи за Австрия. ОМВ работи за Австрия. Луко работи за Холандия. Шел работи за Америка. Да продължавам ли с фирмите да От Откъде сме го копнали? За там работи. Не работи за нас. Това не са български модели и те не са креативни модели. Ние не сме измислили нищо. Едно пикадили се опита да, да просъществува и то няма как да съществува. Едно хепи се опитва да е хепи, ама много сложна работата. И пак това са някакви копирани модели, побългарени по модели, защото ние сме много особен а, вид хора. Тотална липса на инициативност. А, хората си казват, що да го направя? Аз пак същите пари ще получа. Никой не казва, ще го направя заради идеята. Много малко са тия хора. Много малко. Те са, и те са белите птици, на, белите, белите птици на обществото ни. Повечето от тях са мъченици. Нали? Мъченици на културата, мъченици на бизнеса, мъченици в религията и така нататък. Разбира се, не можем да отречеме, че всъщност едно от най-съществените проблеми на българското общество е липса на водачи. Липса на водачество. Вижте, тези водачи ги нямаме, защото не сме ги възпитали. Защото човек не се ражда водач. Човек се ражда чудовище. По принцип. Но за да имаш един водач с морал, с ценност, с усещане за, за ред, за порядъчност, за справедливост, за държавност, който да стои да води народа ми, той трябва да отгледа от, от такава майка, разбирате ли? Той трябва да вярва в определени неща, за които е готов да си заложи главата, за да поведе други в тая посока. Ако слепец, слепец се води и двамата ще паднат в ямата. Това е слово на нашия Господ. Тотална криза на водачество. Ми, че той в църквата е такава, е, хора. Всъщност църквите ни са слаби, защото имат слаби водачи, аз включвам себе си в това число. Аз не се мисля за, лич, за силен водач. Ако бях силен водач, тук щяхме ще, ще, да сме на квадрат, най-малкото което. И вие щяхте сте много по-амбицирани да вършите да служение. Щяхте да идвате редовно на служба, щяхте да си тръгвате на време от служба. И нещата ще да се случат много по-гладко. По До голяма степен проблемите на децата са всъщност огледална рефлекция на проблемите на родителите не само държавата, но и църквата ни е в абсолютна криза на лидерство. Трябва да ви кажа, че в момента се наблюдава едно много, много тревожно явление. Хората, които са водачи на мега от началото на 90-те години, в момента окапват като круши и един след друг започват да напускат служенията си. Защото да ви кажа, аз някак си мога да живея с мисълта, че някога славното минало църквата ни е била 150 човека и сега е 70 човека. Но как се живее с мисълта, че някога църквата ти е била хиляда човека и сега е 150 човека? Разбира се, има си неща свързани с хората, за които лидера не може да се опрекне. Но си има неща, които са свързани с лидерството, за които лидера трябва да се опрекне. Тотален дефицит на лидери. Няма ботиовци, няма левски, няма революционери, няма будители. Няма. Пълен дефицит. Ниначе на пазара всичко има и всичко се продава. Нали? Липса на почтеност отгоре, до-долу в обществото. И вижте, те, те неща са заразни. Разбирате ли? Защото докато аз съм на църква и в молитва, и докато си чета Библията в някакъв малък период от време, аз съм на, на работа, някои от нас са на работа денонощно, някои от нас не се прибират от работа. Защото работата има и на работа, и вкъщи, и на мобилния телефон, и в, в, в лаптопа и те не, нямат усещане за прибиране вкъщи. Защото всяка следваща поръчка е важна, всеки клиент е много важен, защото той може да доведе друг. И в един момент нито има Рождество Христово, нито има Велик ден, нито има 50-ница, нито има Рожден ден, нито има годишнина от сватбата, нито има 40 или 50 годишнина, няма нищо свято вече. Ние не сме в състояние на покой, ние сме в една непрекъсната, напрегнато. Защо? Защото живеем в такъв свят. Разбира се, аз казвам нещата така, че нито ви оправдавам, нито ви обвинявам. Надявам се, че го постигам, защото това е много сложна задача за един оратор. Констатирам. Констатирам. Нека да се насоча към конкретните неща. Петте гряха на съвременното българско общество. Аз вярвам, че всяко поколение страда от своите си грехове. И, и, то е отговорно за тях. Но преди да влеза в конкретика, само ще ви кажа следното. Греховете, за които Бог ни обвинява днес, нашето поколение, съвременното поколение, всъщност, от една страна са плодовете на предишните поколения, които ние днес берем, но с голямо съжаление са семената, които ние посяваме за следващите. Така че, от една страна ние трябва да виним и предните поколения и да знаем, че те са участвали, посявайки тези семена, които ние сега берем като плодове. Но от друга страна ние сме виновни за това, че не само съгрешаваме, но и че посяваме своите грехове като семена за следващи поколения. Тук говоря на българи, които живеят в съвременно българско общество. Ние много често наричаме себе си християни, като че ли ние сме се изнесли на някаква друга планета, в някаква друга галактика, на която гравитацията не действа. И ние тук си хвърчиме като ангелите и нас въобще гравитация не ни лови. Първият и най-страшен грях, според мен е неуважението към другия. Неуважението към другия. Между другото, аз малко съм групирал греховете и съм си казал, че всъщност на уважението към другия моментално води и до неуважение, незачитане към авторитетите. Това са двете неща, които тотално рушат основите на нашето общество. Те създават хаоса, те създават безредието, те предизвикват беззаконието, те, те карат човека да се чувства, че не живее в държава, а в някакъв див изток или в джунгла. Макар че трябва да ви кажа, в много от примитивните племена има ред и хармония, защото хората са разбрали, че без структура човешкото общество се самоизяжда. И има някои форми на канибализъм, които са по-хуманни от много форми на неканибализъм. Например, по-добре е да те убият и да те изядат, защото това а, ти дава. Как да кажем, някаква воинска смърт и някакво място и почето уважение в канибалското общество, отколкото да те ядат бавно, чрез егоизма, който кара човека други, от който ти имаш нужда да се затвори за себе си и да те остави да умреш. Така той те изяжда, така той те унищожава, Така ти унищожаваш другите. Запазвайки себе си само за себе си. Защото така ти рушиш и себе си, и други, който има нужда от тебе и цялото човешко общество. Казах, че а, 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 този грях на индивидуализма, на незачитането на другия всъщност е плод от семена, които са се засяди преди нас. Знаете ли какво беше засято преди нас? Комунизъм. Човека, слава на човека, да живее човека! И то този, който е произлезал от Маймуната, колко достойно е да си излязал от Маймуна! Колко велико е да си е еволюирала Маймуна. Колко велико е да създадеш общество на бивши маймуни, които сега са ангели, без да са в Божието присъствие, без да са осветени от Бога и без да създават Царство Божие на земята. Висше общество, в които всички сме равни, в които обичаме човека, но пращаме личността на робски труд в лагера и там я изяждат свинете. Защо? Защото мисли по-различно от нас. И защото иска дълга коса или къси панталони. И всъщност в момента ние сме в мрачната част на Луната. И ние си, ние си мислихме, че комунизма, комуналността, тая задружност, тая това братство, което ни на ни се натъпка, както а, един родител, който насила е решил а, детето му да изяде тая каша, която е забъркал и му е натискал в устата и детето вече кашля и, и повръща, в момента обществото ни свръхреагира на това насилие. Това е абсолютен резултат от оная крайност, край, с която сме били натикани, комунизма. Трябва на сила да уважавам другия. В момента, в който на мен, на мен ми казва, че аз на сила трябва да уважавам другия, знаете ли какво правя да правя? започвам да правя? Започвам да го мразя. Това правим днес, ние мразим другия. Ние не го уважаваме, защото ние сме в другата крайност на разврата, както се казва Словото Божие. Едното ни, ни приобщава на сила, а другото ни разглабя. И в момента всъщност ние береме плодове на другата крайност. И ако преди ние сме дигали плакати на 24 май сме манифестирали с плакатите братство и равенство за всички. Всички сме братя. Не в Адам, а в другаря Тодор Живко. Димитров, Ленин Димитров. Нашите учители. Нашите велики антрополози. Нали, които по нов начин сглобяват човечеството. Сега ние се мразим и не се понасяме. И това си го показваме в най-елементарни постъпки. В най-елементарни постъпки. Между другото, само за да ви демонстрирам как се иллюстрира тая моя проповед, тая сутрин, ще ви разкажа какво ми се случи. Трябваше да мина през центъра, обаче съм забравил, всъщност моята траектория минава през центъра, от вкъщи до тук е, минавам през центъра. Обаче забравих, че има манифестация и че улиците са да, пренасочени по някакъв по начин. И всъщност минавам по Хаджи Митарасенов Расенов, обаче се оказва, че царя е затворен и веднага си в, лю, в уличката наляво. И а, минавам покрай католическата църква и горе към съда, това е еднопосочна улица. В момента в който тръгвам в тази еднопосочна уличка, там от радиото се отклонявам наляво. Срещу мене с страшна скорост в тази кратка отсечка от 4 500 метра излиза едно огромно ауди което е два пъти по-голямо от моето. С мощността на ЗИЛ и по-голямо от катафалката на общината. И се е засилил като ТУ-144. <сътък> така ли беше руския самолет? Защото знае, че е в еднопосочна улица и бърза да излезе, защото е влязал в насрещно движение. И в момента ние се засичаме на средата на улицата. Няма откъде да се мине, нито той, нито аз. Стоиме и се гледаме. Гледахме се, гледахме се и знаете ли какво стана? по отстъпи. <рък> така, другия, не по-умният, не отстъпи, въпреки че е в грубо нарушение. Ще ви кажа защо. Защото той мене не ме уважава. А знаете ли, в западното общество, което е изключително индивидуалистично, няма такова нещо като неуважение на другия. Там индивидуализма е в съвсем други измерения. И там индивидуализма не пречи на хората да съграждат общност и да творят. И да правят неща индивидуално в полза на другите. Да разкриват своето творчество, своите а, творчески идеи и, и да живеят в, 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 в своята дискретност, в, своя, а, в своята голяма къща, а, която е безкрайно по-голяма от това, от което имат нужда, далеч от всякакви хорски погледи, далеч от съседи. Но въпреки това... Те творят неща в полза на другите. И знаете ли, в западното общество, когато не познаваш един човек, го, го уважаваш още повече, защото не знаеш кой е. А тук, когато не знаеш кой е, той е никой. Дори те, които знаеш, са никой. Защото много често в разговор ние, българите, имаме, имаме такава крилата фраза. Кой си ти бе? Къв си ти бе? Аз кой съм? Димитър Лучев. Не е нужно да кажам къв съм, какво правя, какви пари получавам и дали това ме прави човек или не човек. Всички, всички отвъд тая кожа сме много грозни и ужасни. Така ли е? И той човек с аудито, той не знае кой съм. Аз за него съм господин никой. И това, че той кара по-голямо от моето ауди, му дава право. И в един момент аз просто с поглед така му дадох да разбера, че съм Димитър Лучев. Имах, дадох му време това да му влезе в кратуната, Извинявайте, че ще използвам тази дума. И така да жужи, зажужи в празното пространство. След което се оттеглих. Достойно, но се оттеглих. Това ми даде да разбера, че на всяко ниво, ама, ама от най-малкото ниво на общуване, от, от продупчването на билетчето, до плащането на данъка, никой не уважава никого в тази държава. Нито аз уважавам държавата, нито държавата уважаваме, нито аз уважавам съгражданите, гражданите, нито уважавам са кооператорите си. Никой не уважава никого. Никой не смята, че другия има достатъчно достоинство. А в същото време ние четем една дебела книга, в която се казва Обичай ближния както себе си. Е, да ви кажа, аз знам как се обичам аз, ама как ще обичам аз другия като себе си, е, това не мога да ви кажа. Защото ако аз почна да устойностявам другите, колкото устойностявам себе си, ми, че то за мен нищо няма да остане. Прави, прав ли съм? Което означава, че не аз ще хода гол по улицата, а че ще трябва да облеча всички други с хубавите дрежки, с които аз съм се натаманил. Това означава да уважаваш другия. Това означава да го обичаш както себе си. Не да се съблечеш, защото той е гол, а да му дадеш това, което би дал за себе си. Това е нещо, за което Бог ще ни съди много здраво. Защото всъщност в момента, в който ние не устойностяваме другия, както устойностяваме себе си, ние рушиме и себе си и другия, защото ние заедно правим едно общество. Едно човешко общество. А да не бъдем човешко общество, не съществува такава опция. Това ни е дълг. Това ни е природа. И тя дори не минава през морала. Вижте, когато човек не зачита другия, той не зачита правата му. Той не зачита мнението му и постиженията му. Ако един човек не те уважава или ако ти не уважаваш един човек, независимо какви права има, ти никога няма да му ги дадеш. Независимо колко ценно е мнението му, ти никога няма да го приемеш. И независимо колко гениални са постиженията му, ти никога няма да ги забележиш. Така. Малко по-късно ще кажа какво правим по тия въпроси. Едно от, един от другите грехове, аз не съм ги подредил приоритетно. Но един от другите грехове според мен е негативното мислене. Вижте, човека, човека освен да мисли негативно, може да мисли и позитивно и ние те първа ще трябва да го открием това нещо. Аз не съм а, за тая ефтина, а, позиви, позивистична, нова религия, която е изгряла на Запад. Помисли си и ще стане. Визуализирай го и ще го родиш. Мечтай го и ще го имаш. Да бе да, точно така. Много лесно е да си имаш всичко и вече да мечтаеш за нещо, за, да си мечтаеш за черешка върху тортата. Ами ако не си ял от месец, какво правим? Но, въпреки това, човека като цяло трябва да мисли позитивно. Изгрива на слънцето ни дава всеки, всеки ден ние да се умием, да, да умием мислите си. Да започнем да, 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 започнем да мислим позивистично и да, и да си казваме днешния ден ми дава нови възможности. И ако вчера не съм успял, днес аз имам нов шанс да успея. Днес аз мога да съм добър, днес аз мога да се преборя и така нататък. Ние българите мислим изключително мрачно, изключително негативно. Изключително. Честно казано, аз съм обиколил земята в общи линии. Бил съм на всички континенти, с изключение на Антарктика. Там не е нужда да хода, защото няма хора. Но трябва да ви кажа, аз не съм срещнал по-негативно мислещ народ от българския. И не мога да си го обясна. Аз изследвам и история, изследвам и социология, интересувам и философия. Нямам никакво обяснение защо българина е толкова черноглед. И виж, когато човек вижда черните нюанси в цветовете, той не може да е в светлото, не може да е в позитивното. Ако той регистрира само негативното и ако той прави коментар само за лошото и не подхранва доброто, много бързо ще загуби усещането, че доброто въобще не се случва. А не е така. Не е така. Има добро, но то не е подхранвано. То не е облагородявано, то не е защитавано, то не е регистрирано, за съжаление. До голяма степен словото Божие ни каза, че ние трябва да, обновим ума си, начина си на мислене. Аз не мисля, че Бог мисли негативно. Да, Бог страда от това, че света, който е създал, е щупен. Но Бог мисли много позитивно. И ще ви кажа, кое е доказателство за това. Още има свят. Бог не го е унищожил. Бог още го търпи. И още има надежда за него. Защото мисли позитивно. Да бъде светлина и стана светлина. И в този смисъл, ако ние в мислите си позволим на светлината да проникне, ще стане светлина. Ние избираме как да мислиме. И всъщност ние много често капитулираме пред злото, позволявайки на злото да завладее мислите ми. Сменали ли сте тази сутрин? И ние постоянно се безпокоиме и тревожиме и мислиме, брея е и това зло, колко зло е това зло. И, и то набъва, Вижте, защото едно, не, едно животно, като го храниш, то се огоява. Така е злото в мислите ни. Колкото повече подхранваме злите мисли, толкова повече те набъбват. И разбира се, когато в, когато в мисълта на човека преобладава черното, той нито се активира да прави добро, нито очаква да му се случи добро и в общи линии живота му е така в мрачната а, а, част, в, в мрачната гама. Българите не само мислят а, а, негативно. Втория грях, третия грях, много се оплакват. Те изразява. защото вижте когато човек мисли много за едно нещо, той го изразява. Няма как, да, как, няма как да, си го, да си го държи в главата, значи ако човек си има домашно куче, ще го изведе. На разходка, ние много често си извеждаме мислите на разходка. И много често в разговорите си, ние споделяме това зло, което прохранваме в мислите си. Да бе има, Исус казва достатъчно е злото на деня. Обаче Исус никога не казва седнете и мислете само за злото на деня. А казва оставете деня да се погрижи за себе си. Всяко утро е край на нощта. Всеки изгрев ни дава да разберем, че ние трябва като Слънцето да изгряваме и в мислите да изгряваме. Да мислим за Божите неща. А Павел казва на коринтите, ако има нещо добро, нещо похвално на филипияните всъщност, ако има нещо е, любезно, ако има нещо благородно, това, за това мислете. Това споделяйте. Ако някой има псалм, друг има песен, трети има слово, свидетелство, това говорете. Казва, онова, което говорите един на друг, нека да принася, това е вече посланието към ефесианите, нека да принася благодат на онези, които го слушат. Което означава, ако не е светло, ако не е добро, ако е мрънкане, ако е оплакване, ако е споделяне на зло, по-добре не го говори. По-добре не го казвай. Защото това е, ти предаваш нататъка. И ти формираш усещане за още по-зло. Много често думите са просто осилвател за злото. И, и те излизат Случило се някъде, влезло в главата на някой, излезло през езика на друг, влезло в главата на друг, излезло през езика на друг и се случило през ръцете на същия. И така злото набъбва. Защото то не само се е случило веднъж, то се е случило в главата на някой, казано от езика на друг, възприето от главата на трети и се е случило от ръцете на същия. Така злото се увеличава в геометрична прогресия. Изключително мрънкане, изключително оплакване, изключително охне, Вярно, тежко е. Но питам те, аз ти като се оплакваш, с какво си помагаш? И като се оплакваш, с какво помагаш на другите? Аз не познавам някой, на който съм се оплакал, който да ми е помогнал. Обикновено хората, на които се оплаквам, са последните хора, които ми се притичват на помощ. Те са... Аз обикновено се оплаквам на хора, които също а, имат тая страст. И, и, се събираме се на кафе, за да си се оплачеме, прибираме се със същите проблеми. Само, че има още един проблем. Ние един час сме се изгубили в оплакване. <ръква> да. <ръква> Само, че Знаете ли какъв тип терапия е това? Това е следния тип терапия. Един човек идва и ви казва, виж какво, имам някакъв шум в главата. Нещо ми шуми в главата. Взимаш един винкел и почваш да го удреш по главата, за да му спре шума. Така се оправяха всъщност, а, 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 ако си спомняте, старите черно-бели телевизори, а, когато имаха снежинки, когато имаше замъгляне, ние ги удряхме. Значи в общи линии оплакването е такъв тип терапия. Шокова терапия се казва между другото. Шокова терапия. Зло говорене, много зло говориме, много зло изговаряме. А вие знаете, че думите не само предават. Не само предават информация, те създават реалности. Те създават усещания, те пораждат настроения, те мотивират, те тласкат в определена посока. Те създават реалности. Думите не са магия. Те са магия, когато влезат в съзнанието, осмислят се и активират ръцете. Така изговореното зло става реалност. И така злото, което говориме, може да не стане зло за мене, но може да обърка главата на някой и, и, и да тласне ръцете му или краката му в, в грозна посока. В неправилна посока. Може да го тласне към крайно отчаяние. Може да си приключи с живота човек. Примерно, да кажем. Четвъртия грях. Злоба и завист. Злоба и завист. От детска ясла започва специалното обучение в злоба и завист. В този спорт сме олимпийски, многократни световни, европейски, междуконтинентални, ако щете, междугалактически шампиони. Не съм сигурен, че която и да е извънземна цивилизация, мога да ни бие в това отношение. Злоба и завист. Вижте, това е естествено явление там, където няма уважение към другия. Защото когато аз не уважавам другия, аз злобея и завиждам, че той успява. Че той има права и че той минава на кръстовище, на което той е със знак предимство. А пък на мен ми е казано да изчакам. Но въпреки това аз си казвам, кой е той бе? Какъв е той бе? Минавам като ли съм с предимство. И в момента, в който го блъсна, си ей, той пострада, той човек, гледай. Ей, лоши работи става с този свят. Много лоша държава. Злоба и завис. Забелязали ли сте колко са злобни децата в училище? Ужасно злобни. Това е такава злоба. Това е... Аз, аз не помна такова нещо. Смисъл, аз като дете съм бил злобен. Ама си го изкарвах на гълбите да ви кажа. Брат ми знае за какво говоря тук. Ама страшна злоба. Аз за завистта да не говоря. И какъв морал създава тази завист? Какво съревнование? Какви нерви? Децата от малки мислят за самоубийство, защото нямат телефона на ближния си. Нали? Защото си завиждат. И защото няма никой в къщи, който да им казва, не пожелавай телефона на ближния си. Това е Библия. И понеже ние сме си позволили да пожелаваме и поне сме си позволили другия да не го уважаваме, нямаме друг избор. Отношението ме моментално ще е негативно. То ще е злоба и то ще е завис. И в един момент ние ще прегазиме всичко. Всичко само и само да се докопаме до неговото или да го дискредитираме. Злобата и завистта в нашето общество е пораснала вече, какво да ви кажа, до такава степен е втасала, че е почла да, да да прелива вече от, от тенджерата. Ужасно е. Ужасно е. Мислете за колегите си. Мислете, мислете за с, кооператорите си. Ужасна работа. Мислете за хората на улицата. Да те страх да заговориш с някой. Изведнъж от дружелюбни и, и весели хора, ние се превърнахме в най тъжните Творение на във Вселената. И не е само това, най-злобните. Защото едно е да си тъжен, друго е да си тъжен и злобен. А ние сме и двете. И зависта, разбира се, зависта. Всеки чужденец, който дойде в България, казва, това е нещо, което вибрира във въздуха. Завис, страшна завис, че другия е постигнал, че другия е повишен, че другия е получил Нобелта награда, че другия е получил бонуса, че другия са му дали нещо повече от нас. Че другия знае, че другия може. Еми той си е той, какво да му завиждам? Моя отговорност е да направя най-доброто със себе си. Знаете ли, знаете ли че а, хората които, които плуват а, в, в коридори, спортно плуване, състезателно плуване, никога не си позволяват да гледат в коридора на другия. Защото едно обръщане на главата да видиш да дали си пръв или си последен ще те забави с една стотна от секундата, което може да ти коства първото място. За жале, ние сме постоянно такива. Ние гледаме в коридора на другия, ние си имаме поговорка, да, ние постоянно гледаме в паницата на другия. Ти каква заплата взе то месец? Отивам да говоря с шефа. Или а -а, новата българска поговорка, която, която след хиляда години ще казват старата българска поговорка. Ти как си? Много добре. Ей, да ти се не види радостта. Петия грях. Апатия и безразличие. Между другото, Боби преди, а, в среда всъщност ни разказа една история за една зверска катастрофа на магистралата, в която може би имало мъртви хора, на разпарчетосани, там режат им колите да ги, да ги извадат, да им разпознаят частите на тялото. А има хора, които се ядосват, че станало задръсване. Представете ли си за, как, за каква нечовещина, за каква апатия, за какво изтръпване става въпрос? В обществото не говорим за един индивид. Значи ако е един индивид в рейс от 50 човека, аз съм спокоен. Ама имам чувството, че само един е човек и чувства се причастно с болката на непознатия човек, а всички други 50 си казват, какво става, бе? Ти няма ли да с хеликоптер да го дигна това нещо от тук? Ужасна е ситуацията. Безразличие и нечовещина в в, в, в зверски измерения. Защо ви ги казвам тези неща? Аз ако не исках да живея тук, много давна щях да съм другаде. Да. Имал съм такива шансове. Много хора мечтаят, но аз съм имал шанс. Аз обаче съм посъден тук. И искам топлината на моето тяло да не ми позволи аз да истина, защото съм допрян до голямо а, безкръвното ловище. Каквото е света. Ще ви кажа защо. Защото аз не съм източник на моята топлина. Аз съм като ескимос, който е на Северния полюс. Който зъзне, защото му е много студено. <си> между другото, ако сте гледали ледена епоха там има и такива. <си> Обаче трябва да ви кажа, краката ми са в Гейзера. Краката ми са в Гейзера. Студено ми. е, По-голямата част от моето тяло е изтръпнало и нищо не чувства от студ и имам усещането, че умирам. Но краката ми са в Гейзера и ми е топло. И трябва да ви кажа, че понякога те е сигнали на топлина, които идват от небето. Така ме зарежда, че аз си казвам, пак ще стана срещу този студ и, и ще се справя с него. И тая топлина, която ме зарежда, когато говоря с духовни хора, когато се моля, когато чета Словото Божие, когато дори мисля за Бога. Тя ми дава усещането, че независимо колко малко е тялото ми, независимо колко е малко тялото ни, ние можем да придадем повече топлина, отколкото да получим хлад. Отново, защото ние не сме източник на тая своя топлина. Ето това е разликата между нас и червения кръст. Това е разликата между нас и всички социални институции, които се опитват да поправят света, като слагат лепенки върху раните му, без да знаят какво е лечението. Ние сме познали живота в Господа. Ние нямаме право да се предадем и да кажем, света е по-голям от нас. Това е огромното ловище. Всъщност, у нези, които не вярват в това и отдавна са се предали, у нези, които, които са се съобразили със света и са капитулирали пред моделите на този свят в политическо, социално, економическо и религиозно отношение, се изпраща едно страшно послание. Апокалипсиса, откровението на Йоанн, наричат този тип църква. Великата блудница, която е седнала на голямото седмоглавото ловище, наречено звяр, който е тотален, тотален а, преобраз на змея от 12-та глава на, на Откровение. Змея, ако сте забелязали, е ламя, старозвремена змя. Знаете ли какво животно е змията? Студенокръвно. И нека да ви кажа, че ако едно, ако едно топлокръвно човешко същество седне на гърба на седмоглава змия, която е огромно студенокръвното ловище, много лесно може да истине. И затова всъщност откровението на Йоанн е критика към у нея юдеи, които са се съобразили с правилата на Рим, към у нова духовенство, у нея свещеници, първосвещеници в юдейския храм, които са седнали на гърба на голямото ловище, наречено Рим, които търгуват като римляни, които дават с заем на братята си, които не обичат един други го, и да помагат на ближния, както биха помогнали на себе си или на роднини. Които са казали, ние сме едно малко тяло и отдавна ще изтинеме. Затова няма смисъл дори да се опитваме да вярваме в тези романтични идеи. Давайте да правим каквото правят другите. Този тип хора откровението нарича великата блудница. Която е разменила морала си, която е разменила топлотата си, която е разменила усещането си за небе, за чистота, за, за истина, за справедливост, за хармония, за красота. С грозното, с уродливото, с зверското, с чудовищното. Блудницата са всички от нея, които нямат визия за небесното. И тук откровението прави този контраст. Невястата, която е непорочна и чиста, облечена в бял висон и украсена като жениха си, за жениха си, слиза от небето, приготвена като невяста. Откровение 21 глава. И всъщност, ние сме тук, но нашата идея за света е там. И още тук искаме да постигнем онова, което рано или късно ще се случи в света. Затова нямаме право. Да губим дразновени. нямаме право да се откъсваме от небесните си корени, защото в момента в който се откъснем от небесните си корени, в момента в който небесният живот спира да протича към нас и топлината на небето спре да се влива в нас. Ние ще изтинем моментално, да не бъде. Затова аз вярвам, че разбирайки кои са петте тежки гряха, а те са много аз мога да продължа, пет са достатъчни. Те тежки гряха, в които Бог обвинява съвременното поколение. Ние трябва тук да застанем срещу тях. Okay. Ние си ги носиме. Окей, okay, донеси колкото искаш. Донеси колкото искаш. Но, пречисти се. С това ще завърша. На времето, когато е бил построен втория храм, особено близо до времето на Исус Христос, Знаете, че а, в храма човек е трябвало да, да бъде физически чист преди да влезе в, в храма на Бога. И а, е имало церемониално умиване, което днес е унаследено от исляма. Мисуманите преди да влезат в джамията се измиват. Това те са, са взели от юдаизма. Днес няма храм, евреите не се мият преди да влезат в синагогата, защото там правилата са различни, няма жертвоприношение, реалното Божие присъствие не е там и така нататък. Но във втория храм са били направени бани, които са представлявали един воден а, м, басейн, в който има стъпала надолу и стъпала нагоре. И всъщност, когато човек дойде в храма, той целият трябва да се потопи и да излезе чисто мокър. Натопен. И всъщност равини стоят от другата страна, за да видят той дали се потапя целия. Ама целият целеничкия, за да излезе пречистен и да влезе в храма на Бога, мокър, но чист. Искам и се да вярвам, че всички вие си представяте, че, че, преди да влезете в храма, вие трябва да минете през едно такова пречистване. Покаятелна молитва. Православните ни учат сутрин и вечер покаяние. За знайни и незнайни грехове. На църква покаяние. В традицията на източната църква най-висшата молитва казва следното. Исус е Христе, Сине Божий, помилувай мене грешника. Какво повече мога да му кажа? За да се пречистя. Да му се препоръчам, да се тупам по градите за моите духовни постижения. И в този смисъл, хора моля ви, регистрирайте това. Има една невидима черта, едно невидимо очертание между света и прага на Божия дом, който е присъствието на светиите. В които ние трябва да дойдем с, с нагласата, че ние тук внасяме света, но тук света се изцелява, възстановява, освобождава. И преправя. И на мен ми се иска всички да идваме с нагласята, че тук ние идваме такива, каквито сме от, от света мръсни, кални, грозни, уродливи, болни, обладани, овладяни, но излизаме от тук свободни и чисти, защото нашия Господ ни е казал, че където се съберат двама и трима, там е Той. И в този смисъл. Ние не сме построили църкви, в които да създадем усещане за това, и това е много голям минус, имам предвид физическа сграда. Затова ние разчитаме на духовната зрялост, на всеки един от, от нас казвам. Знайки, че прекосявайки прага на дома Господен, ние влизаме в друго пространство. Ние влизаме в небесни места, където се пречистваме. Където се зареждаме с топлината на небето и продължаваме да сме топли. Защото това е нашата мисия. Неприложима идея в света, в който